Накратко ще изложа светогледните характеристики, които ме отличават като човек. Първото е, ние вярваме в личността. Тоест основният репер, това е репера на персонализма. Персонализма разглежда във всяко едно действие, обществено, лично, политическо, човека в неговото достоинство като най-важното нещо. Не парите, не обществените отношения, личността. Според нас, тъй като ние имаме демократична традиция и не приемаме крайностите, че човек си изявява себе си само като егоист и като индивидуалист, личността е силна тогава, когато е в общност. Това е приоритетно консервативно начало. Личността изразява себе си в общност. От тук са и всички светогледни рамки, които по-късно ще изложа пред вас. Традицията. Традицията не е само миналото и историческите ни корени. Това е същността да опознаем и осмислим изпитанието на нашите предци и да изложим проектите си не само през бъдещето, но и през осъзнаване на миналото. Друга важна характеристика в нашето разбиране, това е думата нация. Обикновено демократичните сили в своите крайни либерални разбиране отхвърлиха нацията като основно послание и го предоставяха в ръцете на хора, които под национално самочувствие разбират враждебност към другите и надменност. Ние имаме нормално разбиране за съчетанието между демокрация и нация. Другото е много важно разбирането за държавата. Обикновено инициативите, които самоосъзнават себе си или се представят като десни или десноцентристки, имат съмнително и пренебрежително отношение към държавата. Държавата трябва да бъде или нощен пазар според тях, или колективно чудовище, или малка държава. Тоест малката държава е било мантрата на последните 25 години. Ние сме за авторитетна държава.